Сега да си направим един експеримент за разликата между шофирането в България и в чужбина. Виждате в момента един междуградски път, на който стандартно ограничението е 100. Тук виждате има ограничение 70. След малко то ще отпадне. За камионите ограничението е 60. Както виждате, с толкова и караме. Прави впечатление обаче, вижте сега, този отпред с тази кола не изпреварва, бе. Тук специално, нали, имаше тази отсечка с 700-800 метра права, нямаше насрещно движение, той стои и кара зад камиона и изобщо не се напъва да изпреварва. Положението зад мене е горе-долу същото. 6, 7, 8, 10 коли, ще го изложа точно колко са. Не знам, мисля, че се вижда там на огледалото. Има доста и са нови коли, мощни, деца вика, ако напънеш ще изпревари. Тук ограничението отпада. Има и лека забрана за изпреварване, но тя е след малко и тя ще падне. Въпреки това, много рядко, изключително рядко напъват да изпреварват. Що правят така? И аз не знам. Се замислих, що в България има толкова катастрофи, загинали по пътищата. Вижте сега тук каква видимост има. Значи в България щяха се изтрепат да изпреварват тук. Пък тия не изпреварват. Та да знам. Изгледайте този видео. Замислете се. Ако искате